Така, днеска правим сглобяем офис от дърво. Сега бързо да ви покажа за какво става въпрос. Така, в случая е древната конструкция. Отгоре е алуминиево фолио. Там на статките е задължително се лепи с алуминиево тиксо. Така. Дървото е конструктивна дървесина, сух материал от Австрия. Ето го и тиксото, с което лепим. Така да покажа отгоре, слагаме каменна вата Роквул и разминаваме шахматно 5 и 10 см. Сега отгоре ще сложим мембраната. Ще имаме двойна скара и палцов покрив. Задължително под контралетвата се слага уплътнителна акустична лента, някои казват, тъй като винта пробива мембраната и особено на покрива от тук, като е по-малък наклон на ската, капи вода. Това е. Отива покриви фасади.